какво за хора, аз съм Роберт Трак и това е моят трети клип. И за цел днес ще ви покажа един сървър, в който съм админ. Или с други думи, живота на един админ. И така няколко дена подред, сигурно 3 или 4, ще коментирам и ще играем в този сървър на един мой приятел. Ще го долу в описанието. Е така, това което, ако се чуете какво е, един голям гейк, който прилича ужасно много на един от админите. Който в момента явно не е тук, що лефна. Или не той. И добре, да преминаваме към ларповете. Има няколко ларпа. Първо ще ви покажа спауна. Що минах на гейм отново? Има още някои бъгове в сървъра. Като този, например. Ще го покажа на креатив, когато се... Хора ще трябва, когато правя лага. Не, аз съм точно като направо се опре. И така, ето го спавна. Даже има jump. Тук какво пише? Тук дават free айтеми. С около 4 дена 3 не съм влизал. Между училище, домашни уроци и всяки други простоти ще измислят. Само да накарат да учим. И явно тук има чест, който не мога да го отворя. Странно защо, пък съм мод. Да видим ако направя така. Майка ти да еба. Извинявам се. Gross Gaming MK. Ето Gross Gaming MK е с втория акаунт на... Ще ви покажа. И явно няма нищо. Да преминаваме към ларповете. Първи ларп е ларп енчант. Извинете, моя грешка. И ето го, не знам защо пак преминах на това. Явно това ще го правя по-късно. Ето го така ларп енчант. Ето тук може да са помшвате. Само. Видя дали ще работи, че има още някакви бъгове. Ето че се написано, ето спамчето с тоалетната. И да преминаваме към следващия ларп, който е ларп евент. И ето го дадихте ларп евент. Който е красив, но... малко съм... разочаровато нещо. Който е фара, който кани. Ето го и админа сървъра, ще кажа. Ето го и скайпа на админа, на онера. Някой ще иска и една към Warp Event 2. Мисля да... ето го, това е Warp Jump, още един Warp Event Jump. И тук ще бъде, тук вече е честа. Поздравление, ти успя да мини джъмпа, ето ти твоята награда. Гей мод 0. Сега се направя на тъп и на лош. Ще направя така. Ще напиша спаун. Ще отворя шибания ендара, че... майка ти мишка. Сега кой има отворен ендара чест. И така хора, пак заби и ще трябва да се определя лага. И явно се оправи лага, без да прави нищо, много бъгва. Честно, много бъгва в Майнкрафт. Мисля, че ще може да изтрия, да сваля на ново. Да ще видя. И бяхме стигнали до Warp Event 2, след това Warp Food. Ето Warp Food, този Warp Food е лично правен от мен. Макар че не знам защо няма и... овца, нещо, друго нещо, кошка, още едно нещо, след това Warp
Опасно. FPS. Виждате, тук става страшно меле, дами и господа. Ази срещу Фики! Ази срещу Фики, дами и господа. Най-великата игра. И написах грешно хи. Мале, съм будаля. И остават още, мисля, че 4 варпа или 3. Warp Free, който го видяхте за броните. След това Warp Jail. И това Warp Jail, да им господа, тук остават. Тук наистина затваря хората за няколко дена. Лично аз съм се затваряли са ме. И да продължаваме към Warp PvP. И така, ето Warp PvP е гадно. Не е много, това е много гадно и така направено. Е, както виждате, тук има... Какво нещо стана с слага. И гледате, малко съм болен. И така, тук има някакъв чест, да видим. Има ли нещо от този чест? И няма нищо. Позорец. Кликнем към RPVP клетка. И ето го PvP клетка, малка, тъпа и скучна. Не, ще го се хубава си е, само че малко малка. И как виждате, това ще бъде... Това е къща на един от админите, мисля, че беше. Е, това е моят шоп. Там е моят спринт. Ще ги видите след малко. И така направо няма какво се връщам. Ето го въркшопа. Все още не е готов, но има какво да се прави в него. И примерно табелките тук да се слагат. И има си още работа. И следващия Warp е Warp SMS, който кажето вече е направен, е скин на Какаши. На Пикачу. Няколко каза, защото още не е направен това за вотовете и за такивата. Спринт, Warp, Sprint, пак правен от мен. Някак да го покажа. Мога да ви кажа. Верният отговор е ето там. Втората врата. Верният отговор е втората врата. Верният отговор е втората врата. След това е последен Warp. Още два Warp. Преди Warp. Став. И така Warp став. Той само на админите е стафа. Админите... Буилдърите, хелпърите. Как може без един модератор? Ау, да хвърля в туалетната. И остане Warp Trade. Трейд. И така, ето Warp Trade, той също още не е готов. Още много нелесно. Ето тук ще направят табелки, цени и така. Чай си измия ръцете. Бе хора, това беше от мен, надявам се ви харесало и до скоро.